За да оценяват филмовата програма, в Бълчик пристигнаха имена от световното кино. Британският продуцент Бари Хенсън, Файзал Корейши, който преди година беше ръководител на ателието по монтаж, и Матияш Иванишим от Словения, победител в миналогодишния фестивал. Всеки от тримата членове на журито има свое собствено разбиране за киното, свои успехи и идеи за бъдещето на екранното изкуство. По време на първия ми снимачен ден в компанията на професионалисти ми се наложи да се справим с наистина сериозни проблеми. Претенциозни актриси, публика, режисьори. Това е най-важното за един филм – човешките взаимоотношения. Най-важното нещо, не знам, мисля, че е самото кино. Фактът, че хората дават пари за да отидат на кино, означава, че трябва да е нещо, което не може да бъде видяно другаде. Трябва да обвързва емоции, както много сложни, така и най-прости. Да въздейства по начин, по който не могат да го направят телевизията и DVD-то. Гответе се за 6-тия международен фестивал на краткото кино. Участници от 6 континента. В двореца Бълчик от 23 до 30 юни. Години наред рекламните кампании на Short Film Festa в Бълчик обясняваха какво е това къс филм. В февруари тази година решихме, че фестивалът е вече достатъчно познат и можем вместо да обясняваме продукта, да наблегнем на качеството му. Това, че е международен като гаранция за авторитет и силни участници. Представихме фестивала като международно състезание, в което късите филми от цял свят се състезават в различни категории. В серията от клипове показахме последствията от това, че във фестивала има участници и филми от цял свят. Субтитрите трябва да се преведат на много езици. Участници от 6 континента. 6-ти международен фестивал на краткото кино в двореца Бълчик. Какво правиш тук? Моля те, не дей, моля те! Участници от 6 континента. 6-ти международен фестивал на краткото кино в двореца Бълчик. А когато става дума за международно събитие, е важно да се знаят чужди езици. Не така, по-гърлено р. Използвайте задната част на непцето си. Ето, нека някой го каже сега цялото. Хайде ти! Разкарай се от мястото ми! Гответе се за 6-тия международен фестивал на краткото кино. Участници от 6 континента в двореца Бълчик от 23 до 30 юни. Колеги, в японски език интонацията е много характерна. Слушайте внимателно сега. Ето, нека някой го каже сега цялото. Хайде ти! Аз ли? Да, не се притеснявайте. В колко часа бяха следобедните прожекции? Благодаря, бяхте много любезни. Мерси за информацията. Гответе се за 6-тия международен фестивал на краткото кино. Участници от 6 континента в двореца Бълчик от 23 до 30 юни. За да обявим предстоящите прожекции, се появихме там, където е нашият таргет. Сложихме етикети на дрехите в скейт-шопове и секънд-хенд магазини. В студентските столове имаше подложки, които обещават киноспециалитети и алуминути от цял свят. Секцията с международна литература в книжарниците препращаше към автори от цял свят на Филмфеста. Разпространихме стикери, които хората сами да разлепват. Те бяха буквално разграбени от магазините и заведенията.
Победителите от предварителните прожекции, които получиха безплатна акредитация за фестивала, получиха фалшива виза и международен паспорт. Дали размерът има значение? Не. Не, разбира се, че няма. Някои неща са по-добре да са къси.